Здравейте, приятели! Аз съм Каролина Дичева, а предаването – Фолклорна трапеза. В дните между Коледа и Нова година ще излъчим няколко рецепти, които ще ви помогнат при подготовката на богатата празнична трапеза. Такъв е сценария за днес. Останете с нас, стартираме с хубава народна песен. След нея очаквайте и първата рецепта. Ой, боме, боме! И така, стартирахме с песен, сега да подхванем и готвенето. Най-напред ще започнем с рецепта от село Писарево, община Горна Оряховица. Там готвят една специална зимна чорба, която наричат касапска. Ето как се приготвя. Ястието, което ще приготвя, се казва свинска чорба с зелев сок. Но аз по-скоро бих казала, това е една касапска чорба, защото предимно се прави, когато се коли прасето по Коледа. И докато касапите довършат всичката си работа, изважда се, някои му казват сладкия кокъл, други казват булчен кокъл, и от него се нарязва на дребни парченца, и докато те свършат работа, супата става. И е много вкусна. Ето го месото, за да не бъде супата постна, дето се казва. Дори и малко сланинка ще сложа, да стане по-богата на мазнина, като не се страхувам от холестерола, защото пък зелевия сок ще го оправя. И малко нарязано зеленце, за да стане по-плътна супичката. И малко ще сложим лук, морковче, джушка, но зеленчуците трябва да бъдат в по-малко, за да може да се почувства вкуса на ермейната чорба. И малко ориз ще сложим за уплътняване. След това ще я застроим вече с кисело мляко, ще сложим домаченцето и черен пипер, малко магданозче. Да запачваме. Добре, да. Еми най-напред се нарязва месцето на по-малки късчета, защото се има предвид, че касапите работят и трябва да стане месото бързо. А пък месото, когато е на големи късове, по-бавно ще стане. Затова сега го нарязвам на по-малки късчета. Това е от домашно прасе, действително. Еми ето така се нарязвам месето. След това, сега ще сложа и малко сланинка, няма да прекалява. Крех, хубава домашна сланинка. Тя наситно. Да, и тя наситно се нарязва. Ами сега ще сложа месцето. Даже ние, когато се прави точно по време на късаплъка на това, на прасето, тогава предварително вече съм сложила лука, сложила съм зелето, сложила съм и сега ще го сложа пак. Чакате само месото. Да, за да стане по-бързо. Тази чорба може би има и функцията да стопли касапите. Да, точно така. Първо това едат. Първо едат това
ти си пият ракията с него. Греяна. Греяна ракия, непременно трябва да е греяна ракия с топла чорба. Идеално. И клането на прасе в един селски дом е празник. Да. Ами сега ще подготвя лука. Тук съм нарязала от него. И ще сложа. Две-три глави. Две-три глави. Ако са по главите по-големички, две глави ще сложим. Ако са по-малки, както при мен средни глави са, ще са три глави. Така си останало да се казва в нашия край, ермеяна чорба. Много рядко се казва зелев сок тук в село. И може през зимата, когато още зелето ни е станало, точим ермеята, слагаш малко лук, слагаш една червена запечена чушка, так. Храна. Толкова е приятно, хубаво. И като има пък и малко сланинка, пък да си хапнеш, още по-хубаво. Но морковче малко слагам. Шарено става. Да, шарено. Да, изглежда добре. Добре изглежда, но така, като се и подмърка и ще стане. И става много вкусно. Чорбата. И тук ли подправките се слагат съвсем накрая? Да, ами само тя не носи някакви такива натрапчеви подправки. Черен пипер и малко магданозче, ако има, едва ли не за така по-атрактивна да е. Да. И се слагат това. Доматите. Се слага домати, но трябва да поври и тогава да сложим. Ще изчакаме. Да, трябва да. Повря няколко минути чорбата, сега какво следва? Сега следва да изложим зелевия сок, за да си ври всичко заедно с него, защото той, зелевия сок или ермеята, както му казваме, ще овкуси супата да стане така, както трябва да бъде тази касапска чорба, както аз я наричам. Да сложим вече да ври и да ври заедно с продуктите. И след малко като ги ври, пак ще сложим ориз. Да. Малко ориз ще сложим, защото зелен си покол. Стигнахме и до момента, в който трябва да се добавят още продукти. Да, сега ще сложа една шепа ориз. Намалявам го, защото като видиш, че вече повече са продуктите, по-малко ориз ще сложим, да стане ефния. Така че, аз така знам, една шепа моята. Да сбъркам, за да не на дъното да не стане. И ще сложа и домати. Тя не носи тая супа много домати, зато и аз кисела достатъчно. Ще сложа колкото за овкусяване. За цвят, точно така да не е. Всичкото домати няма да го сложа. И сега да се долувя до застройката. Като време е колко е нужно да се сварят всички продукти? Ами, около един час всичко. Най-важно е да месото да е уврял. Че ни хруска по-малко зеленцето, това е по-приятно дори. Вече свалихте чорбата от котлона? От котлона, готова е. Попитахме месото, нали най-важно е то да бъде готово. Увряло всичко и сега трябва да я застроим с кисело мляко и с яйце. Най-напред ще сложа киселото мляко. Като вземам от сока на чорбата. По този начин ще охладя малко чорбата, за да не ми се пресече и яйцето.
Задължително ли е да се застроява тази чорба? Ами вижте сега, като че ли най-възрастните хора не се е застроивали, но сега малко сме осъвременили, така да получи някаква плътност, да е по-така... по-осъвременена е малко. Разбърка по този начин, чорбата побелява. Ако не слагаме яйце, тогава ще сложим и една лъжица брашно в киселото мляко. Но понеже ще има яйце, няма да слагаме. Разбиваме хубаво това. Яйцето, защото е много неприятно. И отново по същия начин. Да, и по същия начин слагам. Ако не съм сложила кисело мляко, а само с яйце, в самото яйце ще сложим малко лимонто, за да не ни се пресече яйцето. Защо писарево се казва така? Ами писарево се казва така, защото някога в селото е имало много писари. Имало един писар, който е водел книгите тук на околните села. Да. И така писара от там. Той най-напред селото се е казвало Слепите уроци, но после са го нарекли писарево на този човек, който е водил тия сметки там. Пишел е просто. Ние не знаеме кой, как се казва този писар, но знаем, че от него иде името. И сега на края на супата ще сложа черното пиперче. Около една чайна лъжичка. Носи люто тази чорба, да, нали? Дори малко може и повече. Точно така, вече слага се на масата, там и черния пипер, който иска повече. Дори, добре беше, малко го пропуснахме тук, една-две лютиви чушки да си врат и който иска да си разкъса в това. И накрая ще сложим и аз обичам и от дръжките да сложа, за да дава вкус. И накрая се слага, за да придобие някакъв по-приятен вид. Супер. Това ли е финала? Това е финала на супата. Ставих за накрая един много специален въпрос. Не ми се похвалихте за този чудесен кихлибар. Ами този кихлибар е наследство от майката на моята свекърва. Когато дойдох в селото и станах снаха, заедно с пендарите, които ми дадоха, и този кихлибар, и той ми беше връчен. Тя е ходила като млада булка, значи бабата на моя мъж, е, като млада булка, това е било пътешествието, сватбеното пътешествие до Божи гроб с кораб, са пътували седмици наред и оттам са го купили този. Тя го е предала на свекърва ми, свекърва ми пък го предаде на мене и аз го пазя до някога път да го дам на моите снахи и те да го запазят като реликва. Така че той е чист, много ценен кихлибар, истински кихлибар, не се казва. Та това е неговата история, над 100 годишна и така. Това е. Благодаря ви за всичко, което показахте и разказахте пред нашата камера. И жива и здрава! Благодаря. Сте така да ви вижда в настроение и готова за работа. Благодаря много и вие да сте живи и здрави и пак заповядайте. Касапска чорба. Необходими продукти. 500 грама свинско месо. 200-300 грама кисело зеле. 100 грама сланина. 2-3 глави червен лук. 1 морков. 1 чушка. 1 чаша ориз. 1 литър, 1,5 литър зелев сок. 1 литър вода.
200 мл доматен сос, 1 чайна лъжичка черен пипер, половин връзка магданоз, 1 чайна чаша кисело мляко, 1 яйце, сол на вкус. В следващите минути следва да ви покажем как в село Козаревец, община Горна Оряховица, готвят гювеч със свинско месо. Това също е зимно ястие и се прави, когато в домакинството има свинско месо. А това обикновено се е случвало след Коледа. Ето как изглежда рецептата. Рецептата, която предстои да ни изготвят сега Лелеценка и Миглена, е гювеч. Малко повече, как приготвяте в Козаревец този гювеч, преди да започнем да го готвим? Ами, в гювече е характерно, че се слагат много зеленчуци, значи картофки, лук, чушки, патлажанчи, бамия, доматенци, всичко да се даде вкуса на ястието и с месце през зимата, особено когато хората са се заклали прасенцата, е по-вкусен с месце. Всичките продукти са от вашата градина, нали? Да. Местни са, не са от пазара? Не. С какво започваме най-напред? Най-напред започваме с патлажана, ще го обелим, ще го нарежем на дребничко и ще го посолим, за да може да се пусне черната водичка, и след това ще продължим с другите продукти, докато те станат готови. Патлажана ще стане готов, ще го измием малко с водичка и ще го добавим в тигана. Колко продукти горе-долу, като килограм картофи, примерно, или една-две чушки? Горе, да. Да, една-две чушки, килограм картофи, 2-3 главички лук, малко баме, малко доматинци и това. Може ли да ми разкажете малко повече за това, вие от колко време сте членове в пенсионерския клуб? С какво така жените тук и атмосферата ви привлякоха и решихте да се включите? Хайде Миглена да разкаже, докато вие приготвяте. Ами аз съм отскоро в членския клуб. Тук привлякоха мъжените с това, че са свежи, нали, дейни. Патладжана вече е нарязан. Какво? Малко ще трябва да го посоля, за да може да се пусне черната водичка. Колко време така? Докато приготвя другите продукти, той ще стане готов. Така, слагаме го настрани. Аз тук ще се сложа тигана. Така. Сега ще нарежа чушката на дребно, тя ще обели лука. И ще сложим всичко в тигана, да може да се запържи. Вие от колко време сте в клуба? Ами аз съм от 4-5 години в клуба. Заварих тук жените доста дейно участие. Имаме в много форуми, в фестивали музикални, в кулинарни фестивали участваме. Козаревец е известен с празника на кокошата чорба, където също добре се представихте. Да, много добре. Много хубав празник става. Трябва да дойдете, когато ни е празника, да видите. Имам и посещения от съседни села, дори доста далече идваха тази година. И участват всички, правят си с казаните чорбичката, след това се раздава, след като мине оценката от журито, се раздава на хората. И ставам един прекрасен празник. А какви подправки се слагат на гювеча? Меродийка, целинка. Аз в момента нямам май целина. Само с меродийка ще подправим. Черпипер малко. Аз, когато имам месо, обичам да слагам, макар и едно зрънце бахар. Придава особен аромат. Особен аромат. По какви поводи готвите гювеч тук в Козаревец? Или това си е традиционно? Традиционно ястие и много често се готви вкъщи гювече. Какво най-много обичате да приготвяте за вашето семейство? И мусака, зелен с месо и картофените ястия, всичко, което е от българската кухня.
зеленчуците вече са нарязани? Да, зеленчуците вече са нарязани. Сега ще добавя малко сулчица, ще налея олиото и ще ги задушим. Красно, шаренко, с цветовете на българското знаме. Бяло, зелено, червено. Вие тук в клуба сте големи патриоти. Виждам, да, че отбелязвате всяка една важна годишнина. Всяка, да. Всички забележителни дати и на Левски годишнините. Тук имаме, нали, паметник на загинали войни. И там се поднасят цветя и се оказва чест, нали, на тях. Изобщо се отбелязваме така патриотичните празници. Сега ще добавя и патлажана. Ами сега нарязваме картофките на ядро, измитите, и да ще ги прибавим към зеленчуците, да може да обогатим ги вече. Картофите са нарязани. Картофите ги нарязахме, сега ще ги сложим в гювеч, след това ще добавим и другите продукти вътре в гювеч. Като задуша зеленчуците, малко трябва да запечатам и месото да се запържи, за да стане по-вкусно. Сега зеленчуците ще ги сложа в гювеча и ще сложа малко месцето да се позапържи и него ще го добавя. Сега ще добавя месцето в тигана, малко да се запържи и ще го добавим към гювеча. То предварително вкусено ли? Да, малко със сулчица. После ще добавя в самия гювеч малко черпи пияр, бахарчето и това е. Водичка допълнително си? Водичка ще долеем, като стане всичко готово, ще долеем и водичка да се напълни. Месото вече е готово. Сега ще го добавим. Малко червен пипер ще сложа и ще го добавим в гювеча. След месото сега ще добавя вода и можем вече да го слагаме в фурната. Топло ли трябва да бъде? Не, задължително. По-бързо ще стане, когато е с топла водичка за лято. Това е бамя с доматенци. Объркваме го хубаво. Тя е приготвена като консерва? Да, бамята е приготвена като консерва, защото зимата няма, нали, прясна бамя.
лятото, когато има, отиваме в градината, набираме си, готово. Сега гевеча вече е сложен във фурната. Отначало ще го пуснем фурната на по-силно, да може да заври. И когато заври, вече намалява фурната на по-слабичко да си какри, да се приготви. И това е. Ястието изглежда превъзходно, уха е чудесно. Да, вече гевеча е готов. Изпекохме го, сега остава финалната штриха, да сложим малко меродийка отгоре и да сипим, да си хапнем вкусно. Гювеч. Необходими продукти. 3 глави лук, 2 чушки, 500 грама свинско месо, 1 патладжан, около 1 кг картофи, консерва, бамия и домати, 1 морков, 100 мл олио, черен пипер, бахар и магданоз на вкус.
Планински събор Балканфол. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти и от всички жанрове на фолклорното изкуство. 25-то издание на Старопланински събор Балканфол ще се проведе от 12 до 16 май 2022 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 12-то издание на български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та световна купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията! Новогодишната трапеза задължително включва и баница. Днес ще ви покажем приготвянето на две баници. Къпана баница и баница до лагач. Те са нашите кулинарни находки от русенското село Стърмен. Съветвам ви да проследите рецептите, защото са наистина интересни. Скъпи наши приятели, вече сме в село Стърмен на гости на нашите любезни домакини от фолклорна група Росна китка към Народно читалище Развитие 1927. До мен е председателят на читалището и ръководител на художествената група, госпожа Еленка Шишкова и нейната помощничка и домакиня също, Леля Мария. Какво първо ще ни покажете? Първо ще ви покажем две традиционни баници за нашия район, които са специфични, не знам на други места дали се приготвят, но при нас зимните празници са задължителни. И на времето, когато нямаше много модерни ястия, винаги гостите ги посрещахме с едната баница, се казва къпана баница, защото листата се мокрят и окъпваме ги, тогава ги подреждаме и печем, нали, първо разточваме. Другата ни баница се казва долагач и така втората баница, турското название още от времето се казва долагач. Долагач значи събрана баница, защото като я разточим, сгъваме, така ще видите, ние ще покажем на камерата, нали, всичко ще се случва на живо. Ще видите как я събираме. Много вкусна и много различна от другите баници. Продуктите слага се вътре само сирени и малко олио и се залива отгоре с водичка и яйца, една-две лъжички кисело мляко. Това е и запичаме. Сега вече ще започнем с баниците. Ще замесваме, ще точим и всичко ще се случва на живо пред камерата. Ще проследим всичко, което правите пред нас. Сега бих искала да разкажете за нашите зрители малко повече за групата, за читалището, за дейността. Ами, читалището ние не сме голямо село. Групата сме от 10 жени. 9 жени, имаме един акордионист, който е музиканта ни. Михаил Михайлов се казва той. Групата сме много добър колектив, много сме сплотени. От 2010 година, януари месец към 10 януари я сформирахме. Началото беше трудно като всяка група, но постепенно с времето надграждаме. Пеем и народни песни, повече характерни за нашия район и издирваме стари песни, които от възрастни жени. Имаме много участие. Имаме вече няколко години участие в най-така на първите ни и най-закаляващи първото ни бойно кръщение, да кажем, беше на Балкан Фолк Велико Търново. И така започнахме. Имаме вече много участие, нали, на европейски шампионати, имаме медали. Иначе групата ни тук също. Също вече, тук на местни празници винаги групата. Бяхме, нали, ние сме и към пенсионерска клуб, бяхме и към читалището, но сега сме повече към читалището и сме само към читалището вече. Преди да продължим с разказа, само да обърнем внимание на нашите зрители, какво се случва към момента. Леля Мария, какво прави, докъде стигна? Замесих тестото, което ще бъде за долагача и за къпаната баница. В него сложих само солчица и вода. И нарязах топченцата. И сега следва да ги направим на топченца, да ги умесим и ще почнем да ги точим. Ето и аз се включвам да помагам. Трябва да може баниците винаги, а и нашите свекърви винаги са се приготвили от две жени. Защото едната, да кажем, меси, другата по-започват, едната точи, а другата пече листи за къпаната баница, а пък когато е долагач, другата приготвя тави и така винаги си помагаме. Къпаната баница сме пекли по 40-50 листа
да има през седмицата готови. И като дойдат гостите, бързо да станат баниците. Трябва ли да престоява тестото да се отпусне? Трябва, да. Наистина, 20 минути, но сега няма да чакам. Ние като месим, гледаме да е по-меко тестото, нали, че по-бързо, по-лесно да се отпуска, защото когато е твърдо тестото, става по-бавно. А пък тъй, ето сега правим топчетата и вече, докато подготвим тавите това и ще започнем да точим. Така че... А рецептата за тестото, казахте, само тесто, брашно? Само брашно, сол и вода. Ако сложим, слагаме малко хладка вода за по-меко тесто, защото студената вода по-стяга тестото и по-бавно после. Трябва да изчакваме много време. А това е характерно тесто само за точене или става или и за тегляне? За тегляне не. За тегляне когато е, трябва да се сложи олио и малко оцет. А тук това е специфично за тези баници. И ние се придържаме към... Дърпана баница. Към тези, да. Дърпаните баници, те, по тях се слага вече друго тесто. Добре, да видим сега какво се случва нататък. Започваме да точим. Тъй както казахме, че се точим най-напред до лагач. Започваме сега да точим. Само да видим колко бързо ще го разточим, но ние няма да вързаме, защото с бързина няма да стане. Докато разточваш, разкажи ми малко за дейността на читалището. Още малко разбрах, че провеждате тук в вашето село с фестивал. Да. А дейността на читалището имаме вече трета година, а 2015-та. Организирахме фолклорен фестивал. Беше с много плахи стъпки, нали, от начало, но миналата година, 2016-та вече, ние имахме около 800 участници. Всички фолклорни изпълнители и танцови състави. 14 часа продължи фестивала. Беше трудно. Имаме и спонсори, на които аз съм благодарна, винаги им благодаря. Всичко друго е трудно, но не е непостижимо. Няма невъзможни неща. А при добро желание винаги може да се намери и възможност. Само фолклорната група ли е към читалището или имате и други групи? Нямаме други групи, ние сме една група, ние сме малко село. Ние сме 250 жители, около 250 жители сме. Имаме и млади хора, но повече, нали, работят в града, но на този демографски срив, който е в страната, ние някъде сме, мисля, че в златната среда, за което сме благодарни. Ние сме много близко, на 4 километра сме до Бяла. Ние работихме всички, почти да ти кажа всички, голям процент от хората са живеят в Бяла. Така че се чувстваме наблизко до града и имаме и спокойствието на селото, на селската атмосфера и развлечението на града, ако имаме нужда. Така че балансираме. Читалището опитваме се, колкото може библиотека имаме. Нали, нямаме много читатели, но колкото имаме, нали, пък вече имат голям достъп до всичко. И аз имам желание да направя един танцов състав детски. Нали? Имаме ни около 10 на деца, те останаха 7-8. И миналата година бях така, направила известна организация, хореограф намерих, спонсор съм намерила, но чакам те да са готови. И се надявам, че ще направим нещо, което зависи от мен и от нас, нали, като група, че се опитам да го направим. Вече наточите корите. Ти точиш за? Аз да точа за къпаната баница. Сега ще я сложим на печката да се изпече кората. И след това ще изкъпим малко топла вода, малко леко подсолена вода и ще зареждаме в тавата. А другите Мара точи за долагача. Те са по-големи. Ние месим такива по-малки топчета за къпаната, защото са по-малки корите. А пък тази се събира и носи кората да е голям. Тъй, че тя точи за долагача, аз точа за къпаната. И сега вече можем да този лист е готов. Тази кора може да я изпечем на печката. Ето това е печката, на която изпичаме листите. Тя е на дърва. И ето сега ще обърна този лист, леко го изпечаме. Това е за къпаната баница.
Трябва да бъде много гореща печка. Не, не трябва да бъде, но тя е добре. Сега ще, е така ще го извъртаме. Малко е гореща, но когато както се случи. Защо така се прави? Защото после бързо се изпича и спецификата на това е, че има друг вкус, има вкус на, на печено, малко на, на по, как да кажа, на по-припърлени листи, но вкусно. Вкусът е по-различен и специфично за нашия район. Така от нас, дето казваме, че на времето много листа печахме, няма готови, като дойдат гости бързо. Готово са изпечени листите, ето сега го връщаме, този лист вече е готов. Могат ли да се съхраняват изпечени си и колко време? Изпечени могат един месец и повече да се съхраняват. Нещо специфично за съхранението? Не, не, те са сухи само в покривка, в плат трябва да са, да не са в нейлони, в такива неща. Ето тази кора е готова. Може да я сложим. Сега изпичаме и тази кора. Така изпичаме около 10 кори, 8 до 10. Зависи от тавата, но да не е прекалено дебела баница, да не е прекалено тънка. Зависи колко са хората, семейството, нали? Освен с сирене, тази баница с такива печени кори може ли да се прави с месо? Значи с печените кори не правим с месо, но от пресните кори, пресно разточени, може с месо. При нас е характерно да се прави и с лопуш, и с тиква. Даже с тиквата някого навиваме. Кората е готова. Ето, изпечена е вече. Сега слагаме олио вече в тавата. Тавата задължително е затоплена. В студена тава никога не слагаме и баницата. Ето сега слагаме олиото в тавата. А така облива отстрани да ни залепне баницата и започва. Слагаме още малко олио. На дъното да има повече. За да ни, защото ще сложим на печката тази печка, тази баница, капаната ще се пече на печката отгоре и след това ще я обръщаме. И ще я обръщаме. Ето сега взима една кора и започва да я, да я къпи. Да я мокри. Само да уточним с зрителите какво трябва да има във водата, в която се... Малко сол. Във водата само. Хладка е водата. Хладка вода, малко сол и... Ето сега по-малко, по-малко и я слага, малко да се отсиди и зарежда сега. Ето зарежда я сега. Започва по-малко. Сега ще сложа още една кора и вече през две кори ще слага сирене и олио. Ще сложа още една кора. Нека още да се намокри малко. Не много, защото ако те са тънко разточени и бързо ще се, ще се разпаднат, като се намокрят. Сега с лъжицата ще се накапи олио. Гледаме колкото... Да не е толкова маслено, нали, но да е нормално. И сега вече отново слага две кори, пак ги мокри. А носиите, значи тези носии, с които ние сме облечени, са поне на 100 години, защото свикървите ни са ги носили в много младите си години. Например, моята свикърва беше родена 10-та година. И тези, тези платове казва, че ги е сварила свикърва и ги е била такала и ги подарила като дарови на снахите си. Те са си ушили тия поли, тия рокли. Те са ги толкова са ги пазили, нали, като само за ходили се на хорото с тях. През другото време не са работили, имали са работни. И благодарение на това пък, че са ги съхранили, ето, че ги запазиха и за нас. Ето, точно това е така, но вижте, може да покаже и камерата, ето, вижте колко е
много ситно такано, нали, много бито и са много, нито се мачкат, нито са, макар че са по-плътни, нито топлят, нито спарват, защото са от чист памук. Били са още на време, са ми казвали, секаро ми казва, че са били от английски памук такани. И ризите също, ето това са, тези бродери са от тяхното време. Сега те не са си ги бродирали всичко, но имат полития им долу, които са, те са си ги бродирали на ръка. И са ги шели на газена лампа, което просто е било голямо изкуство. Било се истинско изкуство. И ние сме доволни, че те ги съхранят. Престилките ни също. Тези кърпи, които сме забранени на главата ни, също са техните. И са от толкова много години. Те са, както казах, те са ходили само на хорото с тях. Те са ги много пазили. Имали са и по-нови, имали са и по-износени. Така че ние сме много благодарни и се гордеем, че обличаме тези носи. Които... Накитите? Накитите... А пендарите също са от много, не са истински тия и ние имахме истински, като аз като млада булка свикърва ми подари такива пендари, само че бяха истински, нали? И после за децата направихме това, онова и някои запазихме, аз имам една пендара, която съм запазила, но пак за тях да е, подари за поколенията така да я съхраним. Баницата е заредена в тавата, слагаме я на печката да се изпече, а специфичната баница е, че се пече отгоре на печката на твърдо гориво, на таблото отгоре, като се изпече от една страна, захлюпваме, обръщаме от другата страна, след това е като е изпечена, напръскаме с малко вода, я загъваме и е готова да си почине малко и готова за консумация. Че е готови обръщане? Да. Баницата е опечена вече, къпаната баница, обърнахме я и още 5 минути и готова е вече за хапване. Окъпах я добре и сега е готова баницата да се сервира на масата на гладни хора. Къпана баница. Необходими продукти. За тестото брашно 1,5 кг. Сол 1 щипка, хладка вода 200 мл. За плънката сирене 200 г, олио 50-100 мл. Yeah.
правяме подготовката и за баницата до лагач? Да, правим подготовка. Ето вече продуктите са тук. Тавата е тук. Слагаме първо олио. Слагаме... Тавата е нагорещена. Не до много горещо, но да е топла. Ето сега слагаме вече олио на дъното и започваме да зареждаме. Тя ще се пече във фурната. Няма да е... Да преценим сега. Е така, трябва да я облеем, да може да няма сухи места и да ни залепне. Още малко олио може да сложим. Ето. Така, тавата вече е готова. Сега започваме да слагаме листа. Ето това е начина. Слагаме така точилката и започваме да слагаме първо сирене. Натрошаваме сирене така. Повече сирене. Колкото повече, по-добре. И сега ще събираме. Замятаме, слагаме олио. Слагаме тук олио. Тук също малко. Не много вътре, защото слагаме малко и отгоре, и вътре, и толкова много да не. Ето. И хващаме по този начин и събираме. Издърпваме точилката и започваме да зареждаме в тавата. Ето по този начин. Слагаме. Следва другата кора. Също слагаме точилката. Малко е тясно тук. Натрошаваме сирене. Готови сме с сиренето. Слагаме олио. Първо замятаме едната страна е така върху точилката. Слагаме малко олио, тук също. Още един път замятаме и събираме. Ето, казахме, от тук идва назаянето до лагач, защото означава събрана баница. Малко да са опръхнали корите и да може да ни са сплескат много. Нали? Да не е много дебела, но не е много тънка, защото като е тънка ще попригори и няма да е така вкусна. Колко време се пече, както останалата баница? Сега трябва да предварително включваме, загряваме фурната, защото трябва, първо трябва да се запече и след това ще я заливаме. И задължително, както някои други баклава, например, или някои сладкиши, баницата е гореща, а заливката, сиропа е студен. Това трябва да бъде, това е задължително за тези, за тази баница, както за и други. И аз ти е. Ето така я събираме. И вече, още два листа и сме готови. Сега слагаме олио малко, накапваме олио отгоре и ще я слагаме да се запече. Запича се само отгоре, след това вече, като залеем, че ще приготвим заливка. Сега след като заредихме баницата, до лагач вече е готов, накапваме с олио отгоре и слагаме да се запече на по-висок градус, само отгоре до зачервяване. И след това ще приготвим заливка и ще я залеем. Баницата вече, докато се пече, какво приготвим? Сега приготвяме вече заливката. Ще сложим 3 яйца, 2 лъжици кисело мляко и около половин литър вода. Разбиваме всичко до хомогенна смес и заливаме, като баницата е гореща, а това е студено, нали, заливката. И след това е доизпичане. И до лагача вече ще бъде готов за консумация. Добре.
колко кисело мляко слагаме? Две лъжици слагаме, не повече. Две средни лъжици. Достатъчно е. Сега вече доразбиваме с яйцата. Хубаво. Малко водичка ще добавим. И след това ще залеем, но когато баница стане готова, тогава. Баницата е опечена, сега е време да я окъпем. Баницата е опечена, да. Сега е време да я залеем. Трябва да се залее, за да не е суха. И след това вече ще я изпечем цялата. Сега я заливаме с заливка с яйца и кисело мляко, която направихме. И я слагаме да се изпече. Две златисти баници. Да, направихме две баници, вече са готови, изпечени са. Първата, това е долагач, това е къпаната баница. И двете баници са готови. Топли са още, но след малко ще стават за консумация. Добили са златист цвят, надяваме се и на вкус да са добри. Баница долагач. Необходими продукти. За тестото. Брашно 1,5 кг. Сол 1 щипка. Хладка вода 200 мл. За плънката. Сирене 200 г. Олио 50-100 мл. За заливката. Яйца 3 броя. Кисело мляко 2 супени лъжици. Вода 200 мл. След като приготвихме празничната трапеза, сега вече можем да се разделим. Очаквайте следващият брой на фолклорна трапеза в началото на месец януари. Весело посрещане на новата година, уважаеми зрители! Вдигайте на здравици с добри приятели и се веселете както се полага. До среща през 2022!